Не, дай тук ме дали снимайте преди това да дам около тортата. Снимката. Така, добре? Не е добре. Къде ще застане? Да може да се снимам там. Ваня, чакай сега. Ако да прескоча, няма да празнеш повече. Добре, да не разстана там, да къде мога. Къде е рожденичката? Чакай малко. Нали има торта? Чакай сега. Айде бързо, дети. Бързо при мама. Бързо при мама. Чакай. Чакай мама, 10 секунди. Бързо при мама. Стей до Крис, бързо. Кари. Чакай мама. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Desi. Happy birthday to you. Айде, кой ще дъпе? Тук не пипай. Баба, тук е. Покажи. Димки, покажи. Някой са. Покажи. Ау, да. Дай да почакаш. Деса, покажи как да тука, бе. Деса, покажи. Първо да запали свеща. Хайде, мама. Не, майче. Помагачите много сте отстрани. Я отиди до Дилка от другата страна да се взема. Искаш ли да има много? Айде, елай от тук. Духат, за да духат повече. Само, че да бъде много паление, да се отметно. Чакай. Я децата застанете всичките отзад да ви снимаме. Айде. Матушинка, Виолетке, ти ли си? Айде и ти при децата да Кари. Да, добре. Преси, не чакай, ти е тази там. Айде, усмивка всички деца. Карина. Леко, усмивка. Сега ли ще са застанали? Штракай, че няма да продължи дълго. Така ли, мамо? Ами, хайде да отми. Чакай, мамо, не. Хайде да отми. Кристе. Айде, сега ще има торта. Чакайте сега Дилка да е торта. Ям. Ела. Ма виж как Виолетке, ти си се обади на Боляна, утре дай ми да се да пиеш. Да.